И президента си го избираме. Ама знаеш ли всъщност какво точно прави? Той представлява България пред целия свят. Срещи, договори, ръкостискания, церемонии. А когато политиците не могат да се разберат, влиза в играта. Президентът в България е нещо като лицето на държавата. Не е шеф, не е цар, но има важна роля. Той представлява България пред света, говори с други лидери, подписва договори, ходи на срещи и маха с ръка на камерите. Освен това, президентът има силата да връща закони за преразглеждане. Казват му вето, но това не значи, че всичко спира. Ако Народното събрание иска, пак си го гласува и не му обръща грам внимание. Президентът назначава служебно правителство, ако политиците в парламента не могат да си изберат редовно. Това е като да викнеш временен треньор, докато си намериш постоянен. Също така президента награждава хора за заслуги, ордени, медали и други бляскави неща. Не пише закони, не командва министри, но ако нещо гръмне, той е лицето пред нацията. Президентът има влияние, той е символът. И дори когато всичко около него е пълен цирк, той трябва да изглежда сериозно. Искаш ли да разбереш кой всъщност дърпа конците? Последвай ме! Това беше само началото на властовата карта.